В деня за смирение тежкият трафик извади от равновесие част от шофьорите. Случката е от автомагистрала Тракия. Задръстванията по магистралите обаче започнаха от сутринта. На пътя към морето пътуването отнемаше часове. Причината – трафикът се отбива през Чирпан. Налипсваха и катастрофи. С 5 км в час се движат колите. Доста е трафика. С опашки от автомобили се оказа и автомагистрала Хемус. Интензивният трафик и леките катастрофи допълнително усложняваха ситуацията. За сметка на това налипсваха шофьори, които бързат и изпреварват в аварийната лента. Опашка от автомобили се образува и на автомагистрала Струма след Благоевград. До Петрич един хотел сме си запазили. А откъде пътувате? От София. Хората се прибират или пътуват към Гърция най-вероятно. Имаше доста движение по магистралата. Надолу предполагам, че ще има доста задръстване към Кресненското дефиле. От пътната агенция призовават водачите да се съобразяват с въведените ограничения на скоростта, да шофират внимателно и да не предприемат рискови изпреварвания. Има трафик, има. Има, но нищо обезпокоително. От София за Петрич. Там ще карам празниците. Километрична опашка се образува и на граничен пункт Кулата. Причината за сечени фалшиви PCR тестове от гръцката полиция. Пътуващите чакаха повече от час, за да преминат пункта. Интензивен трафик се очаква и на 4 и 9 май, когато повечето от пътуващите ще се приберат обратно към големите градове.